Иванова и Антон Филипов, колкото и да закриш, видяхте. Както сами виждате, в нищото има нещо. Това нещо е толкова голямо, колкото са големи мечтите на тези двама млади хора. В цялата лудница, в която живеем и за бързото ежедневие съм наясно какво коства да се отдалечи от времето. Да отидете някъде, където не знаете къде отивате. И да сте тук. Благодаря ви, хора. Благодаря ви. Вярвам, че именно с тази енергия, с този ентусиазъм, с който сте дошли тук, с него можем да напълним това място с смисъл. Защото, както казах няколко от вас, това е само чулката. От тук нататък това място трябва да получи своята душа, своята енергия и да събере, и да върне, и да развие снимаща общност, която да промени облика на града и не само на града. Вярвам, че това ще се случи. И 3-4 ри! Ти съединяваш. Хайде, весел празник на всички. Забавлявайте се. Мислете, творете, измислете нови неща.